Казвам се Исус Пенчев Илия. Роден съм на 27 март 1941 година. От досието излезе, че 1941, защото през фашизма кащелно светило се издаваше на всеки български граждани. А на комунистите акт за раждане. Аз имах акт за раждане, понеже името Исус не е българско, е еврейско и не са това. Владиката не разрешава да притежавам името Исус. И още от тогава ми дават акт за раждане без кръщелно свидетелство. През фашистския строй, 1941 година. И аз съм 8-то дете на моите родители. Баща ми е основател на Божия църква в България, 25-та година. Ги основа, 22-та година повярва при Бога, при баптистския пастор Стоян Димов, който му бабълък, който е на майка ми баща. Дядо ми Илия Пенев отдал в Америка и там получава Святия Дух. И идва с богатство и купува 300 декара ниви, твършачки, комбайни, не комбайни, няма това, жатварки. С трактор ги влачеха, стои и такива след от зима вкара баща ми в затвора. И аз 45-та година, на 30 септември е родена моята жена, аз съм получил Святия Дух. Бил съм на 5 години. На 5 години и тогава Господ ми показа как ще свърши края. Заведи ме в небето да видя какво има там, всичко, което съм видял и той, което си видял там, не се забравя никога, докато си жив, може хляб да не знаеш как си ял, вчера да не знаеш какво си ял, но той не може да го забравиш. Показва ми Бог на небето и там няма хоризонта да се допира. Тук като гледаш, ще кажеш, земята и небето се допират. Там виждаш милиони километри, които не е това. И виждаш сградите, които са направени там във въздуха, които като слънцето светят. И аз поканиха един ангел Божий върви до мене и се ми говори. Ме покани да кажа какво съм направил на земята, как действам с хората. И като ме покани, въряхме по въздуха. По въздуха изправихме при палат и каза, той са хората, които са повярвали чрез тебе. И като видях палата, рекох да стъпя, огледал. Отдолу под кръка ми, прашинките и буклука виждам и не смея да стъпам. Стъпи и каза, ти си определен да разгледаш първи етаж. И около 5000 души настрани каза, той са хората, които са повярвали чрез тебе за целия живот. Аз имам над 1500-200 хиляди кръщения, водни кръщения, след това цял живот тази 20 църкви малки съм създал и съм стажувал при баща ми, при старите църкви съм стажувал и всичко това вече като станало така, ме поканиха да разгледам първи етаж. И като влязох в първия етаж на баща ми църквата, почнах да познавам хората, които са там. Като влезеш вътре, видиш твоите дрехи, аз познавах дрехите, защото едно време беднотия беше и на църквата идея си не същи дрехи. И аз казвам, той е на баба ми, той е на дядо ми, те са на този брат, на този са, всички почнах да ги познавам. Влязох в една огледална стая, не можеш да се ориентираш накъде. Огледалото от всякъде огледало и като вървиш напред, се блъскаш в огледалото. Отворих им вратата и ми казах, ти си определен да разгледаш първи етаж. Видях неземни хубавости, неземни неща, които няма дума, която на български да го сравни, да каже, той да го сравниш. Той са неземни неща, които няма на български, не може да се обяснят. Както сега, той беше като бях по-малък, млад. Сега такова, няма такива неща в България, които да ги оприличиш, неща, за които се виждат там. Хоризонта, хората, всичко. И практиката ми при баща ми, първо да почна с нея. Баща ми беше създал църкви, най-голямата църква беше в град Завет, между Кубрат и Спирих.
знаете го, бяха 100 човека. Там нямаше семейство, което да има 5 деца. 6, 7, 8, 9, 10 до 12 деца. И църквата направяше, освен 100 стари хора, 100-120 младежи. И той вече, къде комунизма, вече третира баща ми и го кара в затвора. Това е. Втората църква беше изперих 20 човека, свещари 15 човека, ранено 10 човека, голям първец 15, малък първец 10, Бардока 10, Остро 20, Медоени 15, Коврат 15, Островче 15 и Лозница на село Пенчо Кобилин за селото 20 човека. Сега ще ви изчита, който аз съм създал църквите. Той бяха практиката ми до 30 години, на 28 бях ръкоположен за това, за благовестител, за проповедник. И после 74-та ме ръководиха за пастор. Но през това време вече Георги Шаранков беше интендиран, Диан Бошко беше интендиран, бяха интендиран и аз вече се изплаших хората и вече другите не ходеха по църквите, аз ходех с баща ми или самичък, имах трабант, имах мотори, имам зета и жета с кошови и ходех по църквите да ги обслужвам. Църквата, която първата бях създал, е бил в Попово 20 човека, Ковачевец 10 човека, Водица 30 човека, Осиковец 10 човека, Руся 50 човека имах в Русия през комунизма. 50 човека, Долапите 15, Егна Росев 20, Обретене 10, Бъзовец 20. И днеска ги има. Две могили 20, Силистър 30, Тутъркан 20, Мартин 15, Котел 100. Котел, дето изцеляха бездетните жени, дето родиха там. 100 човека. Там бяха всичко малцинства, българи нямаше. Всичко беше цигани. Главица 20, Тето 40 и сега ги има, дори Тето са 50 вече. Тето Белвет 10, Ново село 5, Червена вода имахме, сега нямаме и Богданци 25. Те, с които съм ги аз създал и продължавам да им помагам, да им помагаме, пращаме им помощи, проповедници и им помагам доколкото можат. Той беше това. За арести ви казах, къде са били, като ми излезе досието, аз зная, че 40 дена бях в Русия. И досието излезоха 55. Викам, и полицията да лъжи. Защото знае, че 40 дена, а там пише за арести 55. Аз не съм сметал в Силистър 2 дена ме държаха. Не знае, че към досието са приложени всички, те съм бил в ареста. Силистър 2 дена, в Изперих 2 дена, в Завет 2 дена, в Попово 2 дена, в Плевен 2 дена и София с Еленков пак 2 дена. И всичко 55 дена арест. За църквата, за Бога. Те са на досието. Тъй. Моето служение беше, както баща ми е казал, той, който Словото има, не бой се. Аз няма да живея демокрацията, но ти ще доживееш демокрацията. И Господ ще те благослови, ще имаш най-голямата църква и ще създаваш много църкви. Господ казва чрез Святия Дух. И тъй. Дай чантата. Въпреки демокрацията, аз бях презиран от власти и вестници си играеха с мене. Сега ще видите колко пишат вестници за мене. Който
Той е целият Русе го чете. Тук, моята младежка група. Били, с имената, с всичкото, как са повярвали хората. Алфа курса да правимиш, алфа курс продължава. 10 години го правим алфа курса и ще коства, какво пише за вестниците. А другите сме ги изгорили сега. Над 10 вестника има, които пише за мене, за църквата, за това. Там на втора страница има за мене, пише там. Какво е станало? Исус дължи на църквата си. Направихме търг и този търг иззе 350 лева да платим. А ние бяхме бивши кино Виктор Гиго. В него хората събираше на месеца 50-100 лева. Не може да се плати найма. И тогава беше кметица Елеонора Николова и тя майна този договор да направим и ме остави с 1000 лева на найем. А тогава с произведението на Виденов, моята заплата беше 9 лева. Те бяха 2 години. Трябва изкарах с тях. И да продължим. Алфа курсови почнаха моите синове да правят. Първо пастора Вениамин, да ги има тук по снимките, ще ги виж. Но те не ги познавате, нали? Ще видите. Те почнаха да правят алфа курса и аз им завещах той да работят. Аз проповядах в църквата. И като почна да вече да намали слуха ми, почнах аз да проповядвам, а те само с алфа курса. Почна младежко, той къде младежите, колко са младежи и няма тъмно Руси, няма всичко интелигенция. Той са младежка група на нашата. Сега 90% са в църквата. Те са вече са женени, имат бебета, имат по едно, по две, по 3 деца. Моите синове имат всички по 3 деца. Даваха ми всеки път да напиша, че се отказвам от Бога. Че на църква няма доля. Един празен лист с химикала и ме държат половин час да напиша нещо. И аз не пиша и ме вързват една тръба с белезници и отначало толкова си сточената. Но като стои, то ти умаляват ръцете и вече тук се подуват ръцете, стават на такос и сутрин в 7, вечер 7 освобождаваха и ме слагаха в една килийка, 1,50 на 1,50 от бетон и един стол вътре. Сядаш на стола и до сутринта ще спиш ли, какво ще правиш? Той беше 40 дена ме държава там. Зато и не можах и имаха от Америка, някой от България изпрати снимки на мене и по американските църкви се разнася моето име. И донесла такова вестници от Америка, но аз не можа да ги видя. Де са ги заснели и той беше при комунизма. Няма къде да отидат. Тя да са 6 деца, никой не питаше гладнил са, жаднил са, на работа имали, че никой не е питал. Семейство ми плача, децата ми плача, като подойдат да ме приберат полицията и плачат, реват по дереве, вземат ме той и вече презирани. Бой, ритници, такова. Не е удобно с събрека да видите да са маритали, тук рамото го няма. Работа откъсвам, сега искам да се направя операция, защото с ръка не се дига изобщо. Отрицани от бой от комунизми са ме били. Всеки път, като закарат в полиция, седаш на един стол и за облегалката ти връзват ръцете, слагат и блесници. Да не можеш. И като нещо се противиш, един удар и падаш със стола. Не можеш нито да се мръдиш, нито с нещо. И почва да рита и да вика, да рита, да би и след 15-20 минути влезе един. Шеф пращат по един ден. Той казва, какво сте направили с момчето? То добро момче, той ще каже всичко, бе. Не бойте, издига на седно мъчи.
Сето, аз сега, кажи сега, ще се откажеш от Бога, ако ще направиш? Няма се откажа. Умирам, не се отказвам. Умирам, не се. И те знаеха, и като ме дадат да пиша, вика, той и този път няма пише. Той и този път. Той 40 дена. И цялата църква уж му обичаше много. Каза, ще направят бунт, ще съберат жените, мъже, никой мъж през комунизма не щеше да дойде, защото това ще го полицията и Бога. Жените ще да дойдат това. В полицията да поискат да ме освободят. А той беше на Черно море. Черно море. Аз стоях, имаше на беседка направена на Черно море. От желязо с мрежа, там ме държава и минават служителите и казват, какво открадна, какво направи, кого изнеси, защо си тук? Викам, защото вярвам Бога. Ами, това не може да бъде. Всичките викам, после взема да ме виждат, като изграда, някой дойде на църква, абе, ти не беше ли бях. Защо? И защото вярвам Бога. Баща ми без съд и присъда беше на Белени. Защо? Има ли съд и присъда нещо да направи? Не. Той беше през комунизма. И сега е свобода. Сега поне това не направят. Само не пропушват телефоните и не пречат нещо, ако речем да направим. Винаги са... Първите лагери, като моята жена почна да ги прави за църквата, имаме 70 деца. И правим лагер. Това и почнат с колите да им пречат. Да пречат им пътя, искат да ги ударят отпред, отзад, защото дъщеря ми кара, а тя вътре, аз съм се запрян някъде. И обаче никой не ги удариха, но правиха им опити. И те с лагерката с такова забраняваха да поемем в лагер, да се носим децата там, забраняваха. А нашите деца отиваха, аз имах 50 кози и купувах 5 ярета, манинки по 15 кила, по 10 кила и пуща на моя чобанин. До есента август ми справихме това, стават вече 25-30 кг и 5 ярета струваха, стигаха 70 деца да им готвят с тях. В хладилници ги слагаха това и ги хранаха децата, всичко добреше. Значи той пречеше, винаги пречеше, ни разрешаваха. Сега напоследък по-не обръщат внимание по тази работа, но когато решихме тази сграда да я купим, разговарям по телефона и същия ден си отивам от той, с кола ме блъснаха и тук има 100 шева на краката. Ме изхвърлила да умра, обаче нищо не стана, не умрях. После ми правиха операция на той коляно и тук с удара и човека не може да го съдим. Каза човека, не е верно, не е така и това, какво ще направиш? Пасторите всички бяха против мене. Ако се покорява на властта, няма да го тъгуват. Повечето ме съжаляваха, но със съжаление, но файда нямаше. Инак, като речем да искаме нещо да помогнат, никой не даваше никакви пари. И зато се налагаше аз да имам 100 свине и 50 кози. И имам чобани, работници, за да могат да живеят, защото като уволняват ме и 6 деца, моята жена работеше на бензостанция. А не пък не я волнаха от бензостанция. Директора Шекеров му нареждаше полицията, той каза, няма да уволня. Тя има 30 пъти ревизия сме и правили и с 1 лев не сме нацели. Всички му да мен може да уволнят, аз няма да уволня. На бензостанцията работи 30 години и не уволниха. И тя заплата беше 60 лева, 65 лева и с тях купуваме типов хляб, едехме и след това се наложи да имам прасета, да имам кози, да ги храня и през свободното време и като ме уволнаха, носеха, правях фаянс. Аз да се стана жител на Русия, бях в фаянса жия. Взимахме жителство с фаянс и нощем с нея направихме една баня и на баня струваше 80 лева. А това с 80 лева много пари бяха. С 80 лева изкарвахме доста време.
и след това пак се уволнен, пак та няма. 8 пъти му уволняха дисциплинарно. Гагашев, да. Той никога не ме бил пак, другите не можеха да ме бият. Той беше философ, беше против мене. Петров също. Най-големия зъл беше полковник, как беше, тя ще ти каже. Бояджиев. Полковник Бояджиев, той ме биеше с турбички пясък и с ръкавици, боксови. Утре би и той с турбички пясък, като те би по гърба, после не може, като дишаш, боли. И като се събличеш да гледаш, изобщо не лечи да си пит. Значи турбичката пясък много боли, а не остава такос. Те Марита ме биха и краката, ако покажа де са операциите, де са колена, де са маритали, де са ме били, това. Власти, като влезе в църквата, ме фащат белезиците и ме изкарват пред цялата църква, всички да гледат. Ме връзват ме, един отпред, други отзад ме водят. Поне 50 пъти са ме изкарвали с белезници от църквата. Той беше пред Черно море, гълната улица на Варилца, а той е в бивката надясно, веднага се влиза в Черно море. Там строиха един път и с белезниците отзад обаче не се виждат. Стоим там и 5 човека ли бихме, 6 ли бихме и минава и хората, някои не подиграват, някои не казва, защо сте тук да и двама полицаи, един отсам там вардат на хората. Това са изменници на родината, той са американски шпиони. И хората питат, какво направите? Нищо. Как нищо? Ами вярваме в Бога. И се затуи. И някой, полицаите, те така глупави, почват да го обиждат. Веднага прибират го, щом се обади против. Той прибират го него. И той обещава, че няма да прави тъй и го пущат. Са наплюли яко, всички хора минават там и викат, ние бяхме млади, той беше на 35 години, като бяхме това нещо. Да, същия би го направил. Защото аз съм обещал на реката, че ще служи с имота и с живота. И няма пожелани сили, не средство заради Божието.